съм наясно, че Мартин Атанасов тук не е нарушил правилата. Все пак Лески с възможност. 1-0 за сините. Андриан Краев е футболистът, който след половин час игра на стадион Христо Ботев във Враца, в родния си град, изпраща своя тим напред в резултата. Логично, Андриан Краев не отпразнува това попадение. Както знаете, и неговия, и футболния път на брат му, преди да достигнат до столицата и отбора на Левски, стартират именно от тук, от родното им място във Враца. С двама футболисти в зелено и червено успя да се справи Андриан Краев в тази ситуация. Нито Даниел Генов, нито централния бранител Меси успяха да се справят с опорния полузащитник на сините. И това, което Левски до този момент не успя да стори, от игра го направи след статично положение. 1-0 в полза на гостите.